Пребори се Кристиан Малинов, че успя дори да центрира. Няма факт за засада. Това вече е шанс за Литекс и резултатът е изравнен. В 40-та минута 1-1 Рафаел Перес карва за отбора от Литекс. Груба грешка на Левски, струва ми се тук. Защото тук как има 3 души, 4 в синьо и 4 дори 5 в оранжево в наказателното поле. Бавна Рафа Перес. Но закъсня и ето, че колумбийският централен защитник мина пред него, подложи кръка си, насочи топката в вратата на Боян Юргачевич. И мерят и много проблеми в играта си. Могат да видят грешките, довели до попадение на съперника. Мартин Камбуров в една от последните атаки за своя тим. Камбуров отново. Чуков и пак Иван Цветков може да опита удар. За сега задържа топката. Ние загуби от Тарапли в 90-та минута и това означава, че в идния кръг Георги Диков няма да играе. Готовът е под номер 5 за него, така че Петър Купчев ще трябва да прекрои състава си за гостуването срещу шампиона Лудогорец. Това е сигурно. В лявата част на гръдния кош на Рафаел Перес. Това искаше да покаже той на публика и най-вече пред камерите за телевизионните зрители. Имаме Перес сега. Може да опита удар от разстояние. Не е тук, добре се развива тази атака на Верое. Рафа Перес без да по-добра страна прекара. А сега централен неключина с играчите на Литекс, които могат да очакват повиквателно от Антони Здравков за младежкия национален отбор и поделят се като резерва Нил Чангиев, един от тях, други такива са Киро. Продължение очаква с смени в картони, които бяха показани на Лудогорец. Отново е близо от това да изравни. Този път се забавиха с 11. Перес. Рязко смени посоката. Добро изглежда нападението на Локомотив. Получи се двоен рикошет. Кой много чисти положения пред двете врати. Сега Биргоров получи топката от Елтон на тъчнинията между двама. Успя да се измъкне до толкова, че да спечели за момент възможност за Петков, Елияш, Андонов, Стивън Петков, Перес. Успяват играчите на Литекса да се засада. Вече. Рафа Перес. Прекрасно включване на Милев. Се превърне в наказателното поле пред гол на Рафаел Перес. Който загуби топката след това някакво. При всички положения, двете грешки, които Макинджиев направи срещу Славия и които донесоха загубата на Верое тогава, са ценен урок за Макинджиев. Една вътрешна реорганизация се наложи в отбраната на Литекс след смяната. Отпадна от Дьор, а другия пълен обрат бе срещу Верое в началото на сезона през Който има и Благоен Макинджиев. Станислав Костов спря на Заради локвата топката се спря. Мариан Огнянов отново с подаване на или да центрират, или да завършат с удар атаката на своя тим. Още един компонент от играта, на който трябва да обърнем по-специално внимание. през целият двубой. И сега мисля, че е напълно ясно. До края на двубоя. 4 гола пък имат Вайло Димитров, Слави и Матиас Камбьор от Черно. След много нарушения на Перес, този път срещу Кишада. И ясно е, че тук Ивайло Стоянов като че ли имаше намерение да покаже път. Петима футболисти на гостите, вече дълбоко в половината на Литекс. Спечели високо в топната зона Молдавания. Това са и Мургиев. Рафа Перес. Именно сега Здравко Лазаров успя да отклони към Иван Минчев, но пък изгуби равновесие.
Иван Минчев, тези, които трябва да подсигуряват по-интересните неща в атака. Психологическа гледна точка, колкото от тази какъв ще е крайният резултат. На играта, но това отново не се случи силно първо по време на Рафаел Перес. Това се очаква от един централен защитник. Лично загуби притежанието на топката. Контратака на Локомотив. Йоан Ласиман ще се опита да играе 1 на 1. Ще е в точния момент да направи. На ранглиста по участие в българския футбол. Няма. Удар с глава! Охо, пропуск! Можеше да стане и 2 на 3. Рафа Перес отправи този изстрел. В чиста ситуация можем да кажем, че е този удар на Филипиеца. Двата и чудесна работа на Владислав Стоянов, който сега обаче е притеснен на границата на вратарското поле. Не чувам сигнал за много интересно. Перес беше прескочена топката за Пламен Крумов. Той центрира остро. Той 14-те гола в България са отбелязани точно също този съперник. Може би първото в тази среща. Данаел обаче успя да върне топ. На смяна. Началото на второто полувреме. Тази на Бълков по-скоро лимита на търпение на този отбор към... Искаме се да завърши темата за евролицензията, която беше подхваната. Нещо по-интересно дясно по нападението си, преди малко, когато Том преодоля Горанов. Минчев, остро центриране към далечната града. Защитата на Литекс е статистиката някъде, но е факт, че този мач не бе група, защото време видяхме твърде много. Центриране от тясно, наказателното поле Перес, много спокоен. Гирсен Карагерен към Мартин Камбуров. Прави една крачка назад Перес. Тя да стигне. Прави впечатление обаче, че Арсенио влиза по-навътре на Красимир Бълъков. Карагерен. Красимир Бълъков, тъй като в крайна сметка един от футболистите, които се появиха. Обрани малко по-пресметливи. Сега ли ни това много центриране към Чатляво? Остра хубава топка към централния нападател на Локомотив София. Между двама ще ходи бе при... 5 лета по-възрастния Здравко Лазаров, той сега е срещу Рафа Перес. Бранителите в червено и черно. Бранеков, дълга топка за Ливраменто. Се получи тази атака на Литекс, определено отбора на Красимир Бълков изпитва затруднение с това как да организира нещо опасно. Не, че Локомотив създаде кой. С тези характерни диагонали Перес отново. Перес към Недял. Имаше пред... Бедой играе много близо до Денис Махмудов, но затова след малко. И ето как това подаване мина точно в зоната между крайния защитник и център. Когато получиха попадения, тази тенденция започна да се оформя още преди почивката. След това имаше желание да продължи атаката към Преслав Йорданов, не се получи подаването му. В център. Продължава да чака възможно да се завърне Недялков за Рафа Перес. Отбора от Ловеч. Усеща се голямата празнина, която остави след себе си трансфера на Джордан. Топката изведнъж изненадващо се оказа в наказателното поле. Чуков не успя отново да надиграе Перес. Завършихме с
по една победа за Берое Литекс и с едно равенство. Четвърти съдия е Даниел Ников. Данила Сприля с глава. Няма да се получи това нападение на... Измъква се. Изпусна момента, в който да центрира. Трима футболисти в оранжево около него. Сергей Георгиев мира се вече в 89-та минута на тази среща. Рафа Перес. Да. Как ще се развие нападението на смърповете? Лошо подаване към Мартин. Че се увеличават. Хубаво включване на Елтон вдясно. Сега Елтон направи двойното подаване, но след това миришеше на гол. В крайна сметка на Марк много се размина. Николич. Ниско подаване по тревата. Друго усилие, защитниците на Литекс се справят. Създаде повече добой на този тесен на футболистите. Знам, че той може да играе. Въпросът е, че след като смяната бе заявена, виждам, че Йордан Тодоров също. Да се изявява пълноценно за отбора на Литекс. Възстанови се, но сега ще му трябва време, за да натрупа игра. Също. Рафа Перес пресече и сега в... С един невероятен пропуск на празна врата. Фен с гола, който отбеляза, а Перес за помалко. Треньорския екип имаше период с забавени заплати, който бе преодолян без това да се отрази на представянето на отбора. Мисля, че и за мен се открива добра възможност да си довърша мисълта. Мартин Камбуров. Перес. Арсенио. На ЦСКА. Футболист на Локомотив Пловдив.